Здравейте хора, днес ще играем по Playtime Chapter 3 в Roblox. О, хубави графики. О, не. О, Капнап съм го виждал, той е един домуш. Сега тук знам, тук падаме, нали? Тук падаме. Падаме! О, не, Chapter 3. Ето, видяхте. Ама да трябва хора, бързо. Ето къде. Бързо. Дай. Да, така трябва да мисля, че да ходим. Не на така. Чакай, изрешихме пъти. Чакай да го усилим малко. Къде си? Нещо сме сбъркали. Ето, тунел! Къде си? Тук, има тунел тук. Не мога да намеря. Ти как не намеря? Нещо сме сгрешили. Ама защо така? Мисля, че приказнах. Трудно. Чакай. Разбрали къде трябва да ходим? Има стълба! Чакай! Чакай ме, ти изкачи ли се на стълбата? Ама аз не мога. Чакай ме, ти изкачи ли се по стълбата? Мама, тук трябва да скачаме. Айде бе, идвай, тук трябва да скачаме. Къде си, бе? Мага, брат. Паднах от нивото. Умрях! Стига! Умрях. Като първо умрях. Аз не зная. Стига ли! Как пък умрях? Защо пък? Дай. Че не мога да... Уи! То е лесно бе да се минава. Дай да ти го мина. Готово бе! Чакай ръката ми. Не е тук. Уи! Скачай. Да, идвай. Но тук е една врата. Ела. Тук няма нищо. Ела. Тук има една врата. Ела. Къде си бе? Ето ме бе. Няма нищо тук в вратата. Нещо път трябва да намерим. Ето врата! Врата има, ела. Дай да отиваме. Сега внимай тук. Тук е най-трудното. То е лесно.
че ще почне. Успях, дай да ти го мина. Еди ла. Хора, още батко не може. Той, че много време ще играем, докато успеем да го минем цялото. Скабнап. После с госпожата започваме. Ще трябва, така се ира играта. Давай, айде мини! Мини ти, падаме! Чакай! Сега тук не знам. Батко, виж. Тук синя ръка. Махай се! Не, заключен съм. Бакъм! Къде си бе? Тук трябва синя ръка, ти отвори ли? С две ръце да опитаме. Махай се оттам! Махай се! Ти разбра ли как е? Разбра ли бе как е? Ора, нещо не иска. Батерии! Търси батерии! Батерия! Къде бе? Ето, батерия в шкафът! Ти как? Ето другата батерия! Намерих я! Чакай ме! И ти ли я отвори вратата или аз? Чакай бе, че от теб не мога да мина! Какво правиш, маме? Хайде бе, идвай! Седи се накрая. Тук има път!
Отвори! По телефон. Ето. Hey, cat. You ail me your mirror. Готово, дали. Батарея. Това някъде батерия. Чакай, айде да отидем на друго, да знам къде може да има батерия. Я виж там ли батарея има? Има ли там батарея? Намери ли батерия? Дай! Отваряй. Видяхме ли? О, не, тук привлакат. Сега ще ми дадеш ли телефоната? Ти до скоро. Бути.